И здравейте хора, аз съм... Не! Здравейте хора, аз съм Фокскотета, тук при мен е Съцайвър, който вече не се пише така. Добре, чакай, сега... Ма човек, абе, чакай! Ма тук няма да влезе никой! Нали знаеш? Ма човек, тук няма да влезе никой, това е на хамачи, само 5 човека могат да влезат. Човек, разправям ти нещо и ти какво почваш? Разправям ти нещо, че не можеш така. Чакай, аз съм делотнат. Не се събрах. И върнах се. Да, върнах се. Ама, заедно ли ще живеем, ме попитах. Ами аз тръгвам да оцелявам. Аз ще тръгвам да строя къща. И за тая вечер да се запазя. Да знаеш, в сървъра има зомбита. Така че да строим по-бързо. О, какво? Как ми взе кръв това, бе? Само се удари, много... нали не искаш да живея с тебе? Чакай само да бера дърво. Заедно ли ще живеем? Да, то... може. Сега се връщам хора да сложа един... И върнах се... Няма защо да слагам вече. Аух, доста лага. Ти къде отидеш? Ще живеем ли с тебе? Ама с тебе ли ще живеем? Човек много съгласен, лагва. Ние само ще покупаем, ще направим къщата и ще покупаем и там ще стигне епизода, нали? Дени. Защо? По-бързо, човек! Да слагам ли геймо? Казвай, има зомбита. Аре. Ами аз едно имам. Аз едно имам. Ма чакай, кепи инвентори. Не е равно на фаус. Аз имам един саплинг. Чакай, че се телепортна до... Скоро може да ми видите новия скин, който пише на него Ф. Нали? Ето ме за тебе. Ето ти един магичен саплинг. Скина са цедър, обаче са после... Оу, зомби! Къде ще ходиш, бе? Чакай, зомби! Човек, в тая пещера ще свършим епизода на половината на пещерата, нали? Чакай, нещо ми забива. Човек, как да живеем в тая пещера? Човек, много лагва. Аре, аз скочих. Имаме ли за да правим крафтинг тейбъл, първата цел? Къде? Майко! Чакай, сега го избе. Падах. Ау! Не ми взе и половин
Не ми взе и половин сърце. И ми падна кожа. Ако искаш, ще видиш на клипа. Да, хора, когато свърши клипа, ще покопаем извън кадър, нали? И ако казваме, не ви лъжем, ще намерим диаманти. Това ще... Какво? Чакай, гледай, какво написай? Къде ще ходиш, бе? Къде ще ходиш? Да, и той затвори. Значи, нека да поиграем сами. Така, нали тук? Да, нали да правим пърчки. Много скоро ще свърши епизода. Сървъра на коя версия? На 1.6.4, мисля, че го казах. Оф, чакай, че... Значи сега да си взема картините. Дейбо. Къде? Забий ми. Опа. Добре. Съзнам, че умех. Чакай, тук се скрия. Ето тук ще свърши епизода. Това беше за епизода. Очаквате още един. И